Темата ни е: има ли декабристи в постсъветска Русия? Колеги, историческите аналогии много рядко могат да дадат някакво адекватно обяснение на съвремието ни и много напомнят образа на Конфуций за човешкия опит, че това е фенерът, който осветява миналото за нас, но не и хоризонта, който ни предстои. Но тези избори, парламентарните до президентските, т.е. ситуацията от 4 декември до 4 март 11-12 година, породиха две аналогии исторически, поне в руската съвременна обществена мисъл. Едната беше с събитието от февруари 17, а другата от 14 декември 1825 година. Ключовото събитие, което е уникално за мен от тази цялата ситуация, която се създаде и за което стана дума и в скайп разговора с Дмитрий Лабури, е 10 декември и проявата на гражданско съзнание на Болотная площад. Защото тя беше спонтанна, исканията бяха само за честни избори и за спазване на закона. Нищо повече. После се изродиха вече в политически исканията. Уважението към закона, колеги, е типично и за декабристите, които спазват присягата, клетвата към императора. Веднъж закълнат ли се във вярност на руски император, те го следват, те са неговата гвардия, неговите телохранители. Така че този пиетет към закона го има и при тях, при тези млади романтични дворяни. Сравнението с февруари 17 защо не е коректно за тези събития, макар че го използваха част от пропутинските публицисти, за да създадат напрежение в предизборната кампания. Февруари 17 година закъсня за Русия и затова дойде октомври 17, докато декабристите на 14 декември 25 година точно на време представят своите искания за конституционни промени в руската монархия. И то след като са победили Наполеонската отечествената война. На мен ми се струва, че на Болотная площад това спонтанно гражданско присъствие се получи също на време. И ако властта откликне, и ако поеме този диалог с обществото, Русия ще се модернизира много по-бързо, отколкото предполагаме, защото тя има невероятни ресурси. Трябва само да има някакъв баланс между общество и власт. Какво стана? Гражданските искания на Болотная са ясни. Бедата на всички тези граждани, които отидаха на Болотная, е, че политиците, които се опитаха да оглавят този протест, са маргинали. Това са постсъветски либерали, за тях стана дума пак от 1991 и 1992 година, и Ришков, и Немцов, и Касянов, които са били близо до Кремъл, и то неуспешно, и които имат болшевишко поведение. Това не са истински либерали. Затова и те присъстваха на трибуната, но те бяха сами по себе, а хората на Болотная сами по себе. И това беше впечатлението, тъй като на Болотная бяха усмихнати, ведри, млади лица. Грешно ги нарекоха революция на ситите. Това е обидно. Това, че не са бедстващи, не значи, че са сити и че се прави разлика. Изкуствено между другото се введе и се разцепи обществото, но това от всички тези политици, които се опитаха да ги овладеят. При декабристите точно обратно, те имат ярки лидери. Имат своя политическа философия, но нямат обществена подкрепа. Какви са нагласите на руското общество в февруари 17? Да се върна, защото това не е февруари 17. Руското общество още от началото на 20 век до 17-та година мечтае за революция. Цялата интелигенция в целия спектър мечтае за революция, просто си я представя по различен начин и я очаква. Докато сега на Болотная площад тези граждани, които излязоха и в Петербург също, те не искат революция, не искат руски бунт. Те искат мирно спазване на закона. Именно спазване от всички. Това беше идеята за честни избори, да няма карусели и прочие неща, които ги има при нас в изобилие. Но ние сме им свикнали. Ние да протестираме дори също това. Но това е друг въпрос. Това, което всъщност говориха, че особено у нас, наши български наблюдатели, че в Русия може да настъпи арабска пролет или цветна революция, е невъзможно точно заради нагласите на обществото. То не иска революция, то не иска кръв.
Единствените, които искат революция, са традиционният революционер Едуард Лимонов, който проплака, че са му откраднали революцията, защото когато отива всяко 31 число на Триумфална площад, събира един файтон хора и полицията ги прибира в камиони, това е грешка между другото. И така се повтаря всеки на всяко 31 число. Другият, който искаше революция и го каза директно, това беше Алексей Навални. Затова ме чуди, че Дмитрий ще би гласувал за него, защото Алексей Навални се изказа и той призова да се щурмува Кремъл. Почти каза, ние сме готови сега да щурмуваме Кремъл, но хората не откликнаха. И увисна неговия призив. Но това е неговото настроение и неговото поведение. Останалият политически спектър не искат революция, искат спокоен, мирен преход. И това е много. И това за Русия е удивително. И това трябва да се запази. Имаше намек за оранжева революция, но той беше шалчето на Валерия Новодворская, която събра на нейния митинг на Сахаров, на проспекта не първия митинг, а втория път, когато беше шествието на Балотне, т.е. третия митинг, тя се събра на проспект Сахаров с Боровой и имаше, и двамата бяха с две шалчета от Майдана на Ющенко, от украинските артефакти, от украинските събития, но те събраха около 100 човека от цяла Москва. Значи толкова са, може би, привържениците на оранжевия сценарий за цяла Москва, когато всичко кипи. Това е. Всички други неща са спекулации, поне на мен така ми се струва. Какво също свързват декабристите и съвременните събития на Болотна? Между царствието. Декабристите са на 14 декември, защото тогава трябва да се даде клетвата на Николай, бъдещия Николай I, и защото е починал Александър, брат му Константин в Полша и все още не се знае кой ще бъде следващият, кой ще вземе престол. По право е Константин, Николай по завещание, по-малкият брат поема престола, но се състава едно междуцарствие, което за Русия винаги е много опасно. За никого не беше тайна, че на 24 септември, когато беше този конгрес на Едина Русия, тук някакси ми идва винаги една асоциация с Черномирдин Виктор, който има много такъв особен хумор, който беше казал: каквато и партия да правим, все стигаме до КПСС. Това е Черномирдин. Да, на този конгрес, това беше усещането в този конгрес. В този конгрес Медведев фактически предложи Путин да бъде следващият кандидат президент. От тогава настъпи междуцарството. Защото в обществото се създаде едно разочарование, че вече всичко е предрешено. Говорим за емоционално възприятие, но това междуцарствие траеше до 4 март. И всъщност това е доста дълъг период, ако се замислите. 24 септември, 4 март. Не забравяйте, че за първи път, не за първи, а по-скоро за последен път са така опасно сближени парламентарните и президентски избори в Русия. От следващия път вече по Конституция думата има 5 години, президента 6, ще има цяла година разстояние и няма да може да се създава такава кризисна ситуация, която беше сега създадена. Безспорно. Никой това не го крие. Има и още един момент, който обаче ги различава декабристите и хората на Болотна площад. Това са исканията. Декабристите имат абсолютни политически искания за конституционна реформа, конституционна анархия и република съответно. Муравьов и Пестел, докато на Болотния исканията бяха само граждански. За справедливост и както беше се изразил Алексей Венедиктов, етичен протест, уважение, обществото иска уважение към себе си от страна на чиновниците, което, за съжаление, е рядък феномен, ако го има въобще. Следващите митинги, които бяха на проспекта Сахаров на 25 декември, шествието на Яхиманка, това беше 4 февруари, вече загубиха този уникален граждански заряд и те се политизираха, станаха антипутински. И не бива да се крие, че до голяма степен тази антипутинска кампания се получи заради няколкото реплики на Путин по време на пресконференцията на 15 декември, когато със своето чувство за хумор, който преди радваше, сега дразни, той създаде една вълна от нови постери срещу себе си и създаде впечатлението, че той не уважава митингуващите. Тоест това беше реакция, много бърза реакция на тези няколко негови реплики и всичко друго, което той каза, се загуби. Защото това, което Дмитрий описа цялата идеална представа за държавата, Путин това го пише и не само той. Но чуха само тези реплики, защото вече го гледат с особено внимание. Няма как след 13 години човек да не обръзне. Следващо нещо. Как отговори властта? С контрамитинги, това беше очевидно,
Но и нещо друго. Вече видяхме истинска надпревара, политическо шоу, в което се включи и Путин. Но сега той беше на Кремълския Олимп и се дистанцираше, защото имаше възможност да не участва директно в този процес. Но сега се включи. И най-активно беше неговата реч на стадиона Лужники, която беше абсолютно митингов жанр. Така че той участваше в това шоу и даде на своите привърженици това, което те искат. Абсолютно по този жанр, което също е новост за Русия. Абсолютно е новост. Друго нещо, основна тема на политическия сезон 11-12 година е патриотизмът и националният въпрос. Но при декабристите патриотизмът е свързан с победата над Наполеон, с Отечествената война, с възраждането на руската национална идея. Това става именно след 12-та година. В постсъветското общество все още съществува комплекса на поведение след 1991 година. Не случайно страховете са да не стане като 90-те години. Възраждат се периодично тези страхове да се нагнетява обществото. И самите декабристи обаче, в общата представа за тях е, че те са либерали. Но сред тях има много интересни националисти. Ордена на руските рицари на Дмитриев Мамонов изповядва абсолютен шовинизъм. Чета ви, изгнание, дори физическо избиване на чужденците, заемащи държавни постове. Като под чужденци се приемат до четвърто коляно всички, дори да са православни. Войни срещу неверниците, завладяването на пруската и австрийската част на Полша, с ликвидиране на полската държава. Пълна русификация, присъединяване на всички славянски народи, плюс Унгария, Норвегия и изгонване на турците от Европа. Накрая поход към Индия. Това е също проект на част от декабристите. Руската правда на Пестел предвижда експортирането на руските евреи в Мала Азия. Тоест тази нишка на национализъм присъства и декабристите. Тя присъства и в съвременното общество. Къде присъства Алексей Навални, за него споменахме, не може човек да се представя за либерал, а да отива на руския марш и да скандира "Хватит кърмит Кавказ". Това не е либерал. Затова и от Яблака, той е бил член на Яблака на Григорий Явлински, който традиционно е подкрепен в Москва и Петербург, и го напуска, защото Явлински не търпи в своето обкръжение националисти. Той е либерал. Може от 1991-1992 година, но той е социален либерал. Геннадий Зюганов как използваше националната карта? Предложи да се възстанови пята и пункт в паспортите. Националната графа. Предизборна риторика, но се включи в нея. Включи се в нея и Путин. И то много интересно. Затова даже ще има доклад на доктор Петя Димитрова. Но как се включи Путин? В своята статия за националния въпрос от предизборните статии, които той написа, той не употреби нито един път политкоректното русиянин. Беше за руския. Нито един път видях го специално точно в тази статия. Той отговори на идеята на мнозинството от руснаците, 80% в момента, които се чувстват онеправдани. Те не го заявяват, защото те са били винаги толерантна нация. Но има един момент на онеправданост, който глухо стои в обществото. И Путин откликна. Точно преди изборно говорене, но вече се говори за руска нация. В статията. След статията пак се върна на политкоректното русияни. Говорим за предизборно говорене. Между другото, Станислав Говорухин стана шеф на предизборния щаб на Путин, а това е много интересен режисьор, който обаче е близък по възгледите си до Александър Солженицин, той е консерватор и той всъщност е най-известен. Един от филмите му е "Россия, которую мы потеряли", 1992 година. Така че това е директно, както сега обичат да казват, послание към голямата част от руснаците и те го разбират. Как отговори властта? При декабристите Николай I отговаря си изолационизъм, политика на изолационизъм. Как отговори Кремъл на Болотная? Значи, първоначално се създаде впечатление, че има огледална стратегия, т.е. че Путин следва бялата вълна на улицата с огледални акции. На митинга на Сахаров противопоставя този на Поклонная. Имаше автомобилно шествие на белите лентички по кольцото. Съответно отговорих с едно нощно автошествие про-путинско. Но в шаха огледалната стратегия, колеги, е губеща за този, който имитира. Ако не се поеме инициативата. Но Путин е пое. И как е пое инициативата? Първо, предложението за уеб камерите на изборите, този политически Big Brother.
заповядайте, гледайте. Всичко се спази, нямаше никакви хакерски атаки успешни. Всичко беше прозрачно. Второ, за 95 хиляди това е, вижте се, седи, можахме да се свържем. Но ако говорим за нарушения, от 95 хиляди бяха само 4 хиляди и то включва всичко. Всички възможни нарушения, които могат да се случат. И не фалшификация. Второ, наблюдателите от страна на Лигата на избирателите. И най-важното е, че сред тези наблюдатели бяха грамотните наблюдатели на партия Яблака. И именно те осигуриха легитимността на изборите. Изключително гъвкав ход. Да, той не пусна Явлински, неговите гласове не стигнаха 2 милиона, както бяха необходимостта от предишния закон, ако сега мине закона на Медведев. Но това беше реверанс към Прохоров, както казах на Дмитрий, защото Прохоров остана единствения кандидат. Ако беше Явлински, ще бъдат наполовина гласовете за Прохоров и наполовина на Явлински. А сега нямаше избор. И това беше реверанс към него заради тази партия, която той създава, за да може да оглави тази гражданска вълна. Защото той все пак е далеч от всякакви националистични искания и блянове. И би могъл да бъде Кремъл послушен. Защото олигарсите в Русия все пак са по-слаби от държавата в момента. Защото филма за BBC, Putin, Russia and the West, много ме показа за Ходорковски, удивително ясно показа картината. Аз очаквах тенденциозност, но филмчето е фантастично, има го в няколко серии, гледайте го. Така че олигарсите са си олигарси, държавата си е държава. Путин издига държавата на първо място. И какъв обаче е резултатът? За съжаление, се получи разединение на обществото и затова разединение играха и Путин, и всичките негови опоненти. Постсъветските либерали наричаха привържениците на Путин, като физиономи ги видяхме, професор Шопов ги показа. Как ги наричат? Цитирам: холопи, бъдла, роби. Това са привържениците на Путин. И въобще монополизираха понятието креативна и клас. Не е вярно, че цялата интелигенция е зад Болотна площа. Част от интелигенцията, другата част застана за Путин. Не само Михалков. Андрей Кончаловски каза, че е гласувал за Путин. И щяха да го изядат в Ехо Москва. Тоест, либералите остракират тези, които не мислят като тях. Затова болшевишко поведение. Какво обаче отговарят пропутинските? По същия начин ние им отстъпват. Как наричат гражданите на Болотна площа? Оранжева чума. Сергей Кординян. Болотна е люди, идиота и предатели, безмозгло е меньшинство, оранжевая болотна е слизь. Михаил Леонтьев. Жирна е коты. Станислав Годорухин. Тоест разделиха обществото на буржуите и на всички останали само с предизборни цели. Не се стигна до обединение, точно обратно. Властта спечели, не обществото. Риториката на Путин на Лужники каква беше? Цитира Лермонтов, но какво? Битва за Россию продължается. Против кого е тази битва? Раздели. Образа на врага е най-лесният, когато трябва да печелиш. Но това беше, според мен, грешка. Как обаче откликна властта на тази гражданска активност? Все пак откликна. Медведев реагира като юрист. И въведе законопроекти, които наистина либерализират появата на следващи партии, участието им в изборите. Путин реагира като политик, това току-що стана ясно. Заблудата на властта и при декабристите и сега е, колеги, че при декабристите Николай I смята, че това е заразата от Европа революционна, при Путин, че това е заразата от Госдепа. Да, американците ще се възползват от всяка слабост на Русия, както и обратното. Но те не са в основата на Болотна площ. Те нямат нищо общо с тези усмихнати, прекрасни, млади хора. Повечето млади, но не всички. Не говоря за трибуната, която се опита да ги овладее. И, в крайна сметка, както в Русия повечето неща стават всичко емоционално. Едните казаха, че не вярват на Путин, либералите, а другите, че му вярват. Никакви аргументи не се слушат. Просто едните казват, ние не вярваме, а другите ние вярваме. И до тук. А на властта никога не трябва да се вярва. Но това е друго. И заключението. Друга ли е Русия след Болотна площ? Имаше един спор между Ерофеев и Кончаловски. Ерофеев не вярва, че е друга. Той обратното вярва, че е друга. Кончаловски не вярва. Декабристите отиват в Сибир. Част от тях са екзекутирани. И то с обесване, което унизително пред статуса им. Но Русия се променя.
спомена за декабристите създава едно обществено вълнение и трансформация на руската мисъл през 19 век, много съществена. След Болотная се получи същото. И дали властта ще откликне и ще запази този диалог, надявам се да го направи. А колкото до истинския противник на Путин, той каза на пресконференцията леко небрежно, аз самият, да, но това е образа на Путин преди тези. С този противник не знам дали той ще се справи. Това е. Благодаря.